Подготовката за големите празници в Центъра за младежи с увреждания започва отдалеч. Трудотерапевтите правят макетите на сувенирите, младежите ги изработват. Като във всяка работа и тук са нужни много усилия и постоянство. Направихме и с труд, и много старания, и техника, и много съм доволен от всичките красиви правили. И правим тези пиленца, патенца, кошнички, кошница с яйца, продаваме ги. Хората, които имат желание да си закупят сувенир за Великден, могат да заповядат и до великденските празници в сградата на дневния център да си купат част от изработените неща, които да им донесат много пролетно настроение, много красота, много уют в домовете и най-вече да им донесат здраве по време на предстоящите празници и след това. Да правят изложби за големите християнски празници със собственоръчно направени сувенири е традиция за центъра. Изработените предмети носят не само много настроение и красота, но и удовлетворение за младежите, близките и приятелите им. А със събраните средства от великденската изложба ще бъдат купени материали за подготовката на следващия базар в дневния център за младежи с увреждания в Монтана.